Чистотата трябва да се постави като основа на физическия живот, казва учителя Дънов. И ако това стане, ние имаме абсолютното здраве. И започне ли елементът на нечистотата да навлиза в живота, тогава смъртта прави крачка напред. Не е случайно с всички тия прочистения. Постепенно влизаме пролетта, някак си сякаш изпревари. Дойде малко по-рано, въпреки снега навън, едно такова пролетно настроение. Всъщност искам да кажа, че толкова много се радвам на всички сърца, които срещнахме днес тук. И това, че сме заедно, е просто несравнимо. Тя сутрин се събудих леко омарушена, казах си, че имам ли сили да говоря и така, но това, което всичките тези срещи и прегръдки, толкова много ме заредиха. Наистина, това е най-хубавото нещо, е наистина приятелството и общуването по сърце, както казва Георги. Така, другото за чистотата, много хора страдат от безлюбие, чувстват се необичани, неразбрани и от това стават се по-агресивни понякога. Но ако чистотата влезне в нас, ние ставаме като един чист извор. И всеки иска да пие от чистия извор, но малко хора ще посегнат да пият вода от блатото. Така че нашата реалност зависи от чистотата. И сега да кажа, значи тя има няколко аспекта. Това, което излиза от нас и това, което влиза в нас. Физическа и духовна чистота. Това, което влиза в нас, храна, вода и въздух. Това, което излиза от нас, което може би е по-важното, мисли, чувства, думи и дела. Така, ами Георги, искаш ли да продължиш? Да. Така. Разбира се, точно от тази гледна точка човек най-напред трябва да бъде чист пред Бога, с великата светла сила, която ни е сътворила, която ни е дала всичко. И след това, разбира се, трябва да бъде. Щом е чист пред Него, той ще бъде чист пред обществото, пред света и пред самия себе си. И към това да се стреми. Защо говоря така? Защото принципите на справедливостта и на милостта и на милосърдието слизат отгоре и няма как да се прескочат. Всеки, който не се съобразява с тях, ще го усети на собствения си гръб и в собствената си душа, ще го усети и психически, и физически. В това съм абсолютно убеден.